Фирма Толи. Внос и продажба на подемна строителна техника. Поддържаме наличност от над 180 броя машини нов внос от Япония и Европа. Наш екип обслужва и проверява всяка машина и дава гаранция за безупречна работа. Така можем да ви осигурим максимална сигурност и увереност при използването им. Имате ли нужда от съвет при избор на мотокар или строителна техника? Залагаме на дългосрочните взаимоотношения и се стремим да ви консултираме максимално добре. Свържете се с нас и ще ви разясним характеристиките и предимствата на всяка една машина. Така ще направите правилния избор за конкретните ви нужди. Поддържаме голям асортимент от резервни части и консумативи за всички модели японски мотокари и багери, за да можем да осигурим бързо и надежно обслужване на вашите машини. Предлагаме изгодни лизингови условия, за да улесним вашия бизнес. Не се притеснявайте за транспорта. Ние осигуряваме доставка до всяка точка на България. С Толи получавате повече от просто машина. Получавате партньорство, което ще ви помогне да достигнете нови върхове във вашия бизнес. Свържете се с нас днес и разберете как можем да ви помогнем да постигнете вашите цели.